Здравейте, уважаеми зрители! След срещата между Македония Георги Петров и ЦСКА. Среща, която завърши както очаквано, така неочаквано, зависи от гледната точка. Така иначе 0 на 0, доста без зъба, безидейна игра на столичния отбор. Нещо, което далеч не отива на ранга и на традициите на червения клуб, който се нарича по принцип останал в историята като евробоеца. Знам какво ще ми кажеш. За 6 години къде го видя това? Знам какво ще ми кажеш. Лесно предсказуем си, но какво е. В момента да, отборът се казва ЦСКА София, но не това е темата на предаването. Говорим за самия матч. Аз лично не знам точно какво да кажа за самия матч, защото всъщност това, което показаха червените, е далече от всякакви представи за отбор, който иска да докаже себе си, който е играл два пъти поред в групата фаза на Евротурнирите, Лига Европа и Лига на конференциите миналата година, който е отстранен от доста по-сериозни съперници съвсем скоро, говоря до преди година. Мерил е сили с доста по-класни тимове, показвал доста по-добра игра. Просто в момента червения отбор е в насипно състояние, самите единици са в доста слаба форма. Тренерът Саша Илич постоянно повтаря, че е необходимо комплектоване. Това е повече от ясно, че е необходимо комплектоване. Просто не знам дори самото комплектоване първо на какво ниво ще бъде. И второ, дали ще има достатъчно време, за да се сработят отделните линии. Дали самите попълнения ще бъдат на ниво, защото така, последния опит с селекцията показва, че много-много има какво да се желае. Така иначе резултат 0 на 0. Реваншът остава доста открит, доста консенсусен. Реваншът е само след една седмица. С тази игра нищо добро не чака червените. Просто защото дори да се оправдаят с жегата в Скопие, дори да се оправдаят с това, че нов тренер, нали, нови концепции, играчи напуснаха, други бяха контузени, нали, дойдоха в движение. Лично за мен това няма никакво оправдание. Матчът с Македония Георги Петров беше под всякаква критика. Лично се надявам да се вземат съответните поуки. И ако не друго, поне в реванша да бъде показан повече напоритост, повече амбиция, повече желание, повече хъс, така както отива на армейските традиции. Ако Васил иска да добави нещо и да пита, аз съм посреща. Не, само да питам, вярваш ли, че мога да стигне до някаква сензация, защото то наистина ще е сензация? С тази игра, какво ти кажа, дали вярвам, допускаме напълно. Но все пак реваншът е в София, макар че има доста сериозен бойкот от страна на сектор Г, на червените фенове. Въобще положението в клуба не е розово, отношенията между ръководство и фенове е много тегнато, много неща има, които би трябвало да се изгладят, но не се изглаждат. Вижда се, че самите футболисти са под напрежение. И в крайна сметка една сензация не е изключена. Лично аз смятам обаче, че с много мъки все пак ЦСКА ще продължи напред. И там вече какво ще се случи, един Господ знае. Просто защото всичко в този клуб е непредсказуемо. Да се надяваме все пак, защото много е важно освен за червения отбор, за червената публика, за привържениците на всички на този отбор. Много е важно българските отбори да трупат коефициенти. Нещо, което в последните години ни е така доста оскъдно като актив. И не случайно сме непоставени или много рядко поставени в първите предварителни кръгове. Така че аз лично пожелавам успех на всички български клубове, които участват в тази годишна кампания. А пък що се отнася до реванша след една седмица, лично аз го очаквам с свито сърце. Има защо на фона на това, особено което представляваш второто полувреме, ти на какво го даш? Човек повече да... Не, те второто полувреме по принцип владееха повече топката, имаха териториално преимущество, имаха някакво положение, но накрая може да изравнят. Накрая Македония може да изравни. То не да изравни, да победи. Лапсус, както и да е. Това няма никакво значение. Можеше точно да победи, тогава вече нещата ставаха доста сложни. Не че сега не са сложни. На какво го давам? Не мога да ти кажа на какво го давам. Явно има неща, които в клуба не са достатъчно изчистени. Да кажа, че са направо в голяма бъркотия. Беше направена подготовка в чужбина. Бяха играни контроли. Всъщност още в контролите се видя, че има големи проблеми. В матча с Арда говорихме, да, класическа победа, обаче първо Арда игра с човек по-малко. Тук да уточним, че и Македония ГП играха с човек по-малко. Беше изгонен футболист в края на първото полувреме. С Локомотив София лъснаха старите проблеми, изравняване в буквално последните секунди. Така че въпросителните висят с страшна сила. И нищо чудно, ако не се вземат спешни мерки, аз вече те отдавна трябваше да бъдат взети тези мерки, ако не се вземат обаче, тази година отива към нулева. Дано да не съм прав. Но не е от към смяна на треньори да е нулева. Не знам какво искаш да кажеш. Казах нулево от всяка една гледна точка. Смяна на треньори, това вече стана традиция. Така иначе. Вижда се, че до нищо не води.
Аз лично смятам, че трябва да му се даде шанс на Саша Илич, да си разгърне идеите, да направи това, което той иска. И е крайно време и ръководството да се съобразява с това, което действително тренерите изискат като селекция, като условия. А не като условия за работа, мисля, че нещата са, що бъде прилични на ниво. Но като селекция, още старите тренери бяха казали, да не започвам от Бруно Акрапович, да не започвам да продължавам с Лило Пенев, с Стойчо Младенов и така нататък, да не ги изборявам. Сега усещам също така подобен тип напрежение в новия тренер, който обаче показва, че няма да мълчи и няма да, така, да сляпо да изпълнява това, което му бъде наредено отгоре. И тогава може би ти ще бъдеш прав, че ще има поредната смяна. Но дано да не се случва. Това е моето мнение. А вече какво ще се случи? Всичко е непредсказуемо, както в българския футбол, а в ЦСКА още повече. Добре, да не отчаяваме повече зрителите. Разбира се, то няма кой знае какво да се каже. Очаквайте следващия епизод на Кота Спор след двубоя на Левски срещу Палка.